Здравейте, аз съм Стамен и днес ще ви покажа как да си изтеглите Microsoft Office 2016. Влизате ето в този сайт, аз ще ви оставя линк в описанието. Натискате ето тук Get Office 2016 Preview. На мен не ми трябва. Просто го махам. И то ето тук ви се сваля в изтеглени файлове. Ето, той ми се е свалил. И го стартирате. Аз няма да го стартирам, защото вече съм го изтеглял, няма смисъл втори път. И след това много просто инсталация. Той се стартира, като го натиснете, то напълно само ви се инсталира. След като се инсталира, ви се инсталира ето това. Примерно, ето, ако искате да влезете в Word. Това е Word 2016. Много повече функции. Ето, щом влезете, вижте колко много обновения има. Съответно, много е хубав. Този е пробна версия, понеже оригиналната още не е излязла. И то ви е за 120 дена. Напълно достатъчно, след като ви изтекат, можете да го изтегляте наново и то пак ви е за 120 дена и да. Дано съм помогнал, откъде може да си изтеглите и да, ако искате ще ви покажа друго. Дано съм помогнал откъде да си изтеглите Microsoft Office 2016 и чао!